площ от 7000 квадратни метра и 9 ексклюзивни автомобила в галерията си вътре, вие сте свидетели на лонча на най-големия Infiniti център в Европа. Това се случва като първа фаза от стъпването на марката в Европа, заедно с държави като Франция, Италия, Белгия, Холандия, Гърция и Швейцария. Концепцията на този комплекс наистина е ексклюзивна, защото той представя много луксозни автомобили. Тя е подчинена на 3 ключови букви. LLG. Lobby, Lounge and Gallery. Infiniti Център София, както всички останали центрове на компанията по света, е с изключителна архитектура. Комплексът е един от малкото в света, изградени на 100% според философията и строгите изисквания на японската компания. Построена е изцяло от модерни, отразяващи светлината материали в пълна хармония с стиловите характеристики на тези изключителни автомобили. Откриването на този център в България дава началото на един нов прочит, на една нова концепция на идеята ни за лукс. Имаме един малък подарък, който да ти връчим. Той идва чак от Япония. Това ще ти е много познато. Това е един скетч с четка, който е изработен от един господин, който се казва Широ Накамура, който е главният дизайнер на Infiniti. И това е неговото представяне на марката. За нас е голямо удоволствие да ти връчим този подарък. Честито ви дошалото! Да ви наслуха да продадете 100 автомобила до края на годината и още 200 до година. There's a lot of potential in this country, even in the moment the situation is difficult, like in many other countries. So it's difficult, yes, but this will not last forever, this is for sure, and there's a lot of potential in the country. Infiniti is an individual brand, and it will stay an individual brand. The customer in an Infiniti store is spending longer, which I think is an indication he's feeling a little bit more relaxed, less kind of pressured, and the environment is more conducive to loitering, to hanging around, and I think this is a positive sign as well.